Ангелът на книгата. В ранната есен миналата година най-сетне събрах сили да отида на мястото, където преди 80 години комунистите са разстреляли моя дядо по майчина линия, офицер от тогавашната царска армия. Трябва да призная, че дългото отлагане на това своеобразно поклонение, което съзнавах, че дължа, бе натрупало в мен сериозни огризения. Всъщност бяха минали 4 години, откакто бях открил в дълбините на стария бюфет у дома свитък с пожълтели писма и записки, от които научих не само точната дата, на която дядо ми е бил екзекутиран, но и мястото, където той с още 10 други е бил заровен в общ гроб. От кратко писмо на близък или родственик на семейството, чийто подпис не можах да разчета, разбрах, че то се намира в покрайнините на провинциално градче в Южна България, в някакво старо, тъй наречено Сюлейманово гробище. В писмото, което дълбоко ме трогна, неговият неизвестен автор описваше за баба ми, съпругата на моя дядо, тайната среднощна панихида, която близки на разстреляните са извършили на 40-тия ден от екзекуцията. На гроба, освен дървения бял кръст, пишеше той, е поставен фенер, отдалече прилича на паметник. При благоговейно мълчание, нарушавано от невъздържано хълцане на грохнала майка или тежка въздишка по загубено чедо на стар баща, се отслужи възпоменанието. И продължаваше. Пръщят вощениците, а кандилцето мъждукащо кротко гледа от фенера, събралите се в този тъжен ден преди изгрев слънце, на отрупания с венци и цветя безмълвен гроб, сълзи, стенания и скръб. Пролете, природата се събужда, нивите са покрити с зеленина, дърветата с бели и розови цветове сякаш са изплели жив венец над гроба на толкова свидни и скъпи люде, на чието край през онази злокобна февруарска нощ само те и луната са били неми свидетели. На този ден, 5 април, те, живите, изплакаха своята натрупала се мъка, казаха си един други му утешителни слова и накрай си дадоха дума пак на 3 месеца да се съберат на това място. Разотидоха се по домовете си и на всеки е заседнала мъка в гърдите. Сякаш, завършваше писмото си неизвестния близък, нищо друго не помнят, освен белия кръст. Да, като че ли все той им е в очите. Като верен страж над гроб на погребани далеч от родно огнище, той бди над него. Не знам защо, поемайки към провинциалното градче, си бях въобразил, че не просто ще намеря в покрайнините му споменатото Сюлейманово гробище, но и непременно ще съзра там описания в писмото бял кръст с фенера пред него. Нали той бе определен като верен страж на гроба на разстреляните. А след като прочетох за него, сякаш и за мен той остана да свети в съзнанието ми. Стигнах в градчето при вечер и след известно лутане намерих мястото, което и днес на картата е означено като старото Сюлейманово гробище. За моя изненада обаче на него вече нямаше никакво гробище. Вместо това пред мен се изстъпи рехава редица от овехтели, 3-етажни соцблокове, вероятно построени в края на 50-те или началото на 60-те години, с потъмнели и мърляви фасади, с малки прогнили балкончета, строени в редица посред пустощта. Приличаха на нелепа крепостна стена, ограждаща нищото. Тъкмо нищото, защото пред тях се ширеше буренясала поляна, гола, без нито едно дърво. Оттатък нея различих разбит междуселски път и пак пустош. Абсолютна пустош, посред която стърчеше останка от спирка на отдавна нефункционираща автобусна линия.
Това ли беше наистина мястото? Та тук нямаше и следа от гробище, освен ако е било на мястото на тревясалата поляна. Взрях се отново в картата на телефона си. Да, на това именно място се намирали Сюлеймановите гробища, то и сега е означено с това име. Най-силно ме потисна обаче абсолютната безлюдност наоколо. Едва когато прекосих поляната и седнах на пейката под потрошения стъклен навес на изоставената спирка, някъде там от вехтите соцблокове започнах да виждам от време на време да излизат силуети, да завиват зад сградите, да изчезват буквално като че ли в нищото, като в сън. Стана ми много тежко. На какво поклонение бях дошъл тук? На поклонение на какво? Та тук вече нямаше и следа, нямаше и помен от онова, което е било преди 80 години. Много е възможно, помислих си, екзекуторите на дядо ми, ако са били местни хора, заедно с домочадията им, да са били настанени 10-15 години след онази злокобна февруарска нощ, тъкмо в тия набързо построени тогава соцблокове. Живели са в тях, работили са в издигнатия също набързо завод в другия край на градчето. Прибирали са се тук вечер, след като са гъврътвали по 2-3 ръки в кварталните кръчми. Децата им са растели в тая покрайнина, не подозирайки за заровените току пред домовете им тела, над които се е трупала пръст, израствали са треви и бурени, а те постепенно са забравили изтласквания спомен за онова, което са извършили тук през онази вече далечна от минала година. После са умрели, потомците им едва ли са се задържали в това затънтено място, пръснали са се из различни други градове, където на свой ред са измрели, защото дадох си сметка не само екзекуторите на моя дядо отдавна би трябвало да са си отишли от този свят. Та нали жената на разстреляния ми дядо, моята баба, почина преди близо половин век, а преди 10 години си отиде и майка ми, тяхната дъщеря, тогава момиченце на 11 години. Да, цялата тази воювала помежду си генерация, и убийците, и жертвите в нея, вече е напълно примирена в дома на изразяваното с краткото обезличаващо изречение «Хората живели преди близо 1 век». Цялата тя е еднакво завинаги мъртва, както мъртва е вече и цялата правда и неправда на ония години. Вече отдавна и напълно ги няма както онези, които са тържествували тогава с шмайзерите, така и онези, които трескаво и обречено са търсили начини да спасят близките си, писали са на разни адвокати, от звенарите, нали сега те са влиятелни. После са били отчаяни и, както прочетох ужасен в едно тогавашно писмо на баба ми, тя дори е замислила да тури край на живота си. Ако се случи нещо с Христо, взела съм решението си вече. Отровата ми е готова, първо детето, а после себе си. И кой помни днес този ужас? Майка ми, в чиято памет той би могъл да е оставил следа, вече не съществува. А аз, ако случайно не бях намерил онова писмо, не бих и подозирал за него. Да, сега го знам, но няма как да отрека, че той представлява бегла дръскотина в съзнанието ми, която след мен съвсем скоро ще изчезне напълно от целия свят, защото няма да има никой, когото случилото се тогава вече да засяга изобщо. Та всъщност, дали ще помнят въобще моите деца, как се е казвал разстреляни им прадядо, а техните деца дали ще знаят, че го е имало? Под тази поляна отдавна ги няма вече дори костите от този общ гроб. А доколкото това поне 3-4 века е било гробище, под нея абсолютно ги няма вече онези, чието тела са били положени там от начало. Всъщност, всички тях вече ги няма никъде.
Не се ли разкрива в последна сметка светът на времето, в което живеем, като някакъв парадоксален антимемуар, в който единственото, което е предопределено да се случи с всички, е да бъдат абсолютно изличени. Защото онова, което е поместено между кориците на този антимемуар, е толкова утомително дълго, че докато е било четено, буквите от прелистваните страници са се изтривали една по една и когато и последната бъде затворена, на предишните няма да се е съхранило нищо. И да, това блеснало в ума ми прозрение ме удари с такава сила, че почти бях готов да заплача, когато вниманието ми привлече фигура на човек, появила се сякаш от нищото и крачеща от към блоковете през поляната, като че ли направо към пустото между селско шосе и спирката, на която бях седнал. Човекът обаче се спря насред поляната и аз видях, че се навежда, сякаш търси нещо по нея. След малко се изправи, тръгна пак, но отново се спря, приклекна, поседя известно време неподвижен и само ръката му като че ли опипваше нещо по земята. Направи тия странни поклони няколко пъти, след което вече уверено закрачи направо към мен. Когато ме доближи, спря, погледна ме и странно сякаш не бе учуден от присъствието ми на това пусто място. Напротив, изпъна се почти по-войнишки и ми кимна. Сега забелязах, че е възрастен, висок човек, а облеклото му беше в съзвучие с заетата поза. Стара военна куртка с отпрани пагони. Като остарял ординарец мина през ума ми. Не можех обаче да си представя какво бих му казал, ако реши да ме заговори. Всъщност нищо подобно не се случи. Мъжът, както ми се стори, демонстративно се обърна и пое обратно през поляната, където отново започна да се навежда и да прикляка. Не можех да разбера какво прави. Поведението му приличаше по-скоро на някакъв странен ритуал. Скоро потъна в сумрака около блоковете, аз, притиснат от тежките си мисли, се изправих и също поех през поляната обратно към предградието, от което се бях озовал тук. Не, поклонението не ми се бе отдало. Не виждах на какво въобще бих могъл да се поклоня в тази пустота. Или по-скоро виждах, колкото и да е абсурдно, но именно сякаш виждах едно осезателно, направо лепнещо по кожата ми нищо и никъде. От този момент вече изпитвах натрапливото чувство, че крача в някакъв мрачен и абсурден сън. Само след 10 минути се изправих пред мижаво осветено ресторантче и пак като в сън влязох в него, макар въобще да не усещах глад. Вътре като че ли седяха неколци на посетители, но странно за провинциална кръчма, очевидно сънят ми продължаваше, гласовете им почти не се чуваха. С изключение на полутъмния ъгъл в страни от масата ми, където се водеше разговор. Диалог между мъж, чието лице не можех да различа, и невръстно момче, седнало с гръб към мен. Всъщност, още с първите реплики, които чух, диалогът ме удиви със своята абсурдност. Нямаше ли най-сетне да изляза от този нелеп филм, в който се бях озовал от самото си пристигане? Момчето. И защо трябва да пишем за онази история от 5-та глава, която четохме по-миналата седмица? Нали вече сме на 9-та глава, а тя е предпоследната? Мъжът. Какво е, като е за 5-та глава? Какво те безпокои? Момчето. Ами нали в нея бабата умря, а после дойдоха войниците и убиха сина и жена му. Беше ми тъжно, като я четох, но после започна историята с самолета и отиването на децата на острова. Мъжът. Да, това беше вече в 6-та глава. Пак питам, какво те притеснява? Момчето. Ами там на острова те се влюбиха и после се ожениха. Мъжът. Да, така е.
Това е вече още по-нататък в следващите 2 глави. Прочел си книгата дори до 9-та глава. Помниш ли какво ставаше там? Момчето. Онези измамници искаха да ги вкарат в затвора, обаче мъжът. Да, така е. Знам целият роман, знам и как свършва. Идната седмица ще го дочетеш и ти и също ще го научиш. Само че сега трябва да се върнеш и да напишеш за онази история с войниците, които убиха сина и жена му. Защо не искаш да пишеш за тях? Момчето. Ами нали тях вече ги няма, и бабата, и сина, и жена му, а пък и войниците след това избягаха и... Мъжът. Не мога да те разбера. Къде ги няма мъжа и жената и войниците? Момчето. Ами няма ги, вече ги убиха. Мъжът. Няма ги къде, глупчо? В 6-та глава, в 7-та? Момчето. Да, и до края ги няма. Мъжът. И ти казваш, че не може да се пише за тях, защото в главите, които четете сега, тях вече ги няма в историята и до самия и край няма да ги има, след като ги убиха в 5-та глава, която четохте по-миналата седмица. Момчето. Ами нали ги убиха и значи ги няма. Мъжът. Слушай сега, момчето ми, да, тях наистина ги няма от 5-та глава на романа нататък. Няма ги, защото да, в нея ги убиха. Няма ги в 6-та глава, в 7-та, в 8-та, в 9-та и прав си. Няма да ги има и в последната, в 10-та. И ти за това казваш, че няма как да се пише за тях. Но нали тях ги има в книгата, моето момче? Та в същата книга ги има, нали помниш дядото и бабата, за които се разказваше в 3-та и 4-та глава? А пък в 1-та бяха и онези техни предци, дошли от Южното море, от които въобще започва историята на романа. Добре, тях вече ги няма в 3-та и в 4-та глава. Но нали те си остават в книгата, моето момче? Кажи, остават ли си в книгата? Момчето. Ами, мъжът. Бяха ли в книгата, когато онзи ден ти четеше вече предпоследната глава? Момчето. Ами, мъжът. Добре, де кажи, ще си останат ли в книгата, когато идната седмица ще си прочел и последната глава и края е? Момчето. Ами да, ама нали ги убиха? Мъжът. А бяха ли в книгата, когато миналата година вашите я купиха, защото ще я четете в училище, но ти още не я беше започнал? Момчето. Ами, мъжът. Пак те питам, след като я прочетеш до края, те всичките, и тези, които умряха още в 1-та глава, и тия, които убиха в 5-та, ще си останат ли в книгата? Въобще, не са ли си те в книгата, щом не я има? Не са ли всички в книгата, щом не я има? Момчето. Да, ама лошите ги убиха и... Мъжът. И си остават лошите в книгата, моето момче, а пък убитите си остават добрите, които убиха. Момчето. Да, ама... В началото на разговора, в който се заслушах, аз първо ококорих очи, после ми стана смешно, но скоро, продължавайки да го слушам, започнах все повече да се стъписвам и да не разбирам какво собствено не можеше да схване това момче. И ето след последните му думи, които очевидно показваха, че то продължава да е фиксирано в безумната си убеденост, че щом героите на книгата, която обсъждаха, в определен момент са престанали да участват в сюжета й, тях вече ги няма и за тях няма как да се пише, аз направо се вцепених. Глупчо. Да, абсолютен глупчо, възкликнах на ум и ми стана още по-тягостно. Сякаш нещата се бяха наговорили да не ме пускат от този филм на абсурда, в който се бях озовал от самото си пристигане тук. Станах и тръгнах към вратата на ресторанчето. Преди да я дръпна, се обърнах към масата във ъгъла, която сега бе до сами мен, и изведнъж, да, познах мъжа, който допреди миг бях слушал да говори с момчето. Той сега бе с гръб към мен. Беше същият с вехтата военна куртка, която преди час там на поляната бях видял да извършва своя неразбираем ритуал, който ми бе кимнал мълчаливо и който бях оприличил на ординарец от едно време.
На следващия ден си бях вече в София и през седмицата постепенно се освободих от потискащия спомен за неудалото се поклонение, като се задълбочих отново в обичайните си професионални занимания. Всъщност, от известно време замислях книга с богословски студии, но идеята ми за нея беше още смътна и не се решавах да започна да пиша. Обмислях я и затова вечерите, използвайки все още топлото време, слизах в градинката пред нас и сядах под онова дърво, където често ми хрумваха важни неща, свързани с работата. Имах даже нещо като суеверно упование в това седене под дървото. Онази вечер обаче по-скоро седях на пейката и съзерцавах жълтите листа, зад които светеха градинските лампи. Под клоните мракът вече се беше сгъстил и аз така и не успях да усетя кога до мен бе седнал човека, чието присъствие регистрирах изведнъж. «Ти си християнин, нали?» прозвуча гласа му до мен и това, нека си призная, отначало ме подразни. Помислих, че съм нападнат от поредния досадник. «Християнин съм, да», отвърнах сопнато. «А ние с вас познаваме ли се, че ми говорите на ти?» Човекът до мен обаче очевидно не се смути, защото ми отговори спокойно. «Да, виждали сме се, но не тук. Освен това знам, че пишеш богословски неща и искам да те попитам, можеш ли да ми обясниш нещо?» «Да», казах си, точно това е, което си помислих. Въздъхнах и се облегнах на пейката. «Моля». «Предполагам», започна гласа до мен, че си запознат с онова откровение на свети Иван Богослов от края на Библията, което е известно като Апокалипсис. «Да, познавам го, само че веднага трябва да ви предупредя, че не се осмелявам да разгадавам знаците за края на времената, от които предполагам, че се интересувате». Вече бях сигурен, че съм попаднал на някои от тъй наречените харизматици, чието любимо занимание са именно тия знамения и знаци. Не, прекъсна ме обаче невидимият ми събеседник. Интересуваме нещо съвсем друго. В началото на Апокалипсиса, ако си спомняш, свети Йоан се изправя пред престола на Бога в небесата и вижда, че той държи в десницата си книга, за която ни казва, че е написана отвътре и отвън. Искам да те попитам, какво би трябвало да представлява тази книга? Учудих се на въпроса, но странно усетих, че първоначалното ми раздразнение започва да стихва. «Мисля, че е напълно ясно», отвърнах. «Тази книга символизира историята на този свят, който Бог е създал там горе. Нали именно от 5 глава нататък тази книга бива разтворена от Агнеца, който също е на престола, и апостолът именно в нея започва да гледа и да вижда какво има да стане след това, т.е. до самия край на времето. С други думи, в тази книга е цялата история на света», продължи гласът до мен. Добре, искам да те попитам, кога би трябвало да е написана тази книга в десницата на Бога? От кога не я има там?» Мисля, отвърнах и усетих, че мисълта ми започва да се възбужда, че не я има там вечно, винаги. Нали Бог не живее и не твори в време, а и свети Йоан вижда книгата в десницата му именно написана отвътре и отвън и даже запечатана с 7 печата, си реч. Вижда я написана цялата на вечния му престол. «Добре», заговори отново гласът. «Значи ли това, че в тази книга вечно и винаги са и всички живели, живеещи и имащи да живеят до края на историята? Вечно и винаги, казвам, са и онези от началото, и онези, които са след тях, и онези, които са едва накрая. А не е ли това странно?» «Странно какво?» отвърнах и осъзнах, че сега аз съм започнал да питам събеседника си. «Ами нали в историята, която, както ми казваше в книгата, в десницата на Бога, след нейното начало, след нейните първи години или векове идват други, после други, и значи живелите в първите години на историята, в следващите вече ги няма в нея, защото, да речем, са умрели. Доброто, красивото, героичното, извършено в определени години от историята,
В годините след това го няма. Няма го в годините последвали извършването му и злото от историята в книгата. И все пак, макар да ги няма в годините подир техните в историята, макар да ги няма след извършването им в историята добрите и злите неща, тях все пак би трябвало да ги има в книгата в десницата на Бога, щом в нея е цялата история, при това, както ми каза, си е в нея извечно и винаги. Гласът до мен продължи да звучи, но ето в този момент аз внезапно почувствах, че в мен започва да нараства неясно безпокойство. Защо ми говореше той всичко това? И всъщност не бях ли го чувал аз вече при това съвсем скоро? Спри, прекъснах седящия до себе си. Кажи, защо се правиш, че ме питаш за всичко това? Мислиш ли, че не го разбирам, а както виждам, отлично го разбираш и ти? Неусетно и аз бях изоставил учтивата форма. Последва кратко мълчание, след което гласът на говорещия до мен прозвуча доста по-тихо, по-дружелюбно, но и определено по-властно. Книгата на свети Йоан Богослов ти, както разбирам сега, общо взето наистина познаваш. Но виждам, че както мнозина си спрял при една друга книга, тази на Еклесиаста или проповедника от Стария Завет. Защото онова, което чух да определяш тогава, преди седмица, като нищо, нищо и никъде, бе в пълно съгласие именно с Еклесиастовите род прехожда и род дохожда, всичко отива на едно място, всичко е произлязло от пръст и всичко ще се върне в пръста. Няма да помнят мъдрия вечно, както и глупавия, след време всичко ще бъде забравено. Да, чухте добре. И затова се опитах да ти напомня за онова, за което ти напомням и днес, в оня разговор, който проведохме тогава, но ти... Кога въобще сме водили разговор с теб, почти извиках в мраката. Аз изобщо не те познавам. Познаваш ме, прозвучах отново гласът до мен. И тогава даже произнесе думата, която, макар че бе доста груба, твърде точно те характеризираше. Защото ако казваш, че си християнин и твърдиш, че познаваш откровението на свети Йоан, но да държиш в ума си това, което ти казах току-що, ти да, както се изрази тогава, си глупчо, абсолютен глупчо. Кой си ти? Извиках вече с пъден глас и понечих да скоча от пейката. Усетих обаче, че някаква сила ме задържа, въпреки че невидимият ми събеседник дори не ме бе докоснал. Аз може би наистина съм, както ме нарече тогава, ординарец, защото да, аз бих могъл да бъда определен и така. Аз съм ординарецът, помощникът. И на твоя дядо, и на отчаялата се тогава негова съпруга, и на теб, и на всички, които съкрушено виждате само прелистваните една подир друга страници на книгата, само затрупването им от следващите страници, но не виждате самата книга. Не виждате, че тя е с всичките си страници. При това от века и на най-неизменното място, в десницата на оногова, който седи на престола. Ти пък си, или надявам се беше, онова момче, което там въгъла на ресторанчето не можеше да разбере как престаналите да присъстват в сюжета на една книга герои, не престава поради това да ги има в нея. Не престава да ги има в нея всичките, и добрите, и злите, защото чисто и просто са в книгата. А книгата е написана. И онзи, който й е дал бития, я има цялата. Има целия и сюжет до края му, с всичките му герои, независимо, че от определена глава насетне те не участват в него и до края му няма да участват. Но както ти казах тогава, сюжетът на книгата го има в нея целия и както добрите, така и лошите неща си остават, добри и лоши, независимо в коя глава са извършени. Както си остават добри и лоши и извършилите ги, след като са приключили участието си в сюжета й. Защото всичките герои са в книгата, а книгата е и завинаги е, щом е написана. И ще ти кажа, за да не оставаш наивното момче,
че и твоят дядо, и ти сте заедно в нея, въпреки че мястото, главата, в която е той, и мястото, главата, в която си ти, са толкова отдалечени едно от друго, че всичко в твоето място, в твоята глава е вече съвършено различно от края на неговата глава. Вместо оня бял кръст и фенера от писмото на близкия, са построили онези мизерни блокове, които в още последващата глава също са увехтели. Вместо онези турски гробища, пак в следващите са направили опит да разчистят мястото за още сгради, после са го зарязали и на него е израсла трева. Но и кръста, и фенера, и гробището, и екзекуторите, и дядоти, и неговите дядовци, прадядовци и прапрадядовци са си в книгата, драги. Както си в нея и ти, както са и всички онези, които ще се появят в сюжета и след теб, след децата ти, до края. Защото пак ще ти повторя онова, което казваш, че знаеш. Книгата в десницата на седящия на престола съдържа цялата история, на която той вечно е дал битие, оставяйки героите й да взимат своите решения, да вършат своите дела и да остават с тях вечно. Само че ще видя ли аз някога, извиках в мрака към седящия до мен, онези, с които ми казваш, че сме заедно в тази книга. Защото за белия кръст, който днес отдавна го няма на тревясалата поляна, аз знам само от писмото, намерено в стария бюфет. Дядо си погребан там познавам само от старите снимки в семейния албум. И знам също, че след 20 на години моите потомци няма да могат да го различат на тях. Дори да сме, както казваш, всички заедно в книгата и да сме в нея завинаги, не сме ли ние заедно само в десницата на нейния автор? Не обаче и един с друг, а това е тъжно. Спомни си, отвърна ми гласът, че на престола на държащия книгата ние виждаме и още един, който, както ни е казано, единствен има властта да я разтвори и да я има в погледа си цялата, от началото и до края й. Спомни си сега, че той някога също като убитите, измъчените, погребаните в целия дълъг и предълъг сюжет, бе и убит и погребан, но днес е посред престола с автора на книгата. И да, той е най-уникалният герой в нея, защото всички други нейни герои са така свързани с него, че в края на последната й глава всички, от най-първия и до най-последния, ще се видят събрани около него. Едните отдясно, а другите отляво. Ще се видят и ще ти кажа, че ще се познаят едни други, независимо от кои от главите на книгата са дошли там. Ще се видят, казвам, и ще се познаят едните с радост, а другите с горък плач. И съобрази накрая, ако книгата наистина е вечно горе цялата, то и този и финал е вечно горе. Само че вие ще се озовете в него, когато той дойде. Проче, нали смяташе да пишеш богословска книга? Ето, вземи и прочети още веднъж откровението, което казваш, че познаваш, и ще видиш, че имаш още много да разбереш от него. Да, не се задълбочавай наистина в онези загадъчни знамения, за чието разбиране не е дошло времето. Съсредоточи се върху видението на престола, на книгата и на онзи, който я разтваря, и казвам ти, тогава тъгата ти ще се смени с радост, каквато много повече подобава на един християнин. След тия думи край мен настъпи тишина, която не бих могъл да определя друго яче, освен като бездънно спокойна. Обърнах се. До мен на пейката не видях никой, но когато вдигнах очи, там, в края на алеята, ми се стори, че съзирам отдалечаващ се силует на мъж, облечен в стара военна куртка. След около месец започнах да пиша студия върху първите глави на Апокалипсиса. Не съм я завършил.